Здравейте всички! Уважаеми дами и господа, от името на Обединена българска банка и от нашите партньори от фирма Сибола 2000 ви благодаря за присъствието и отделеното време. Ще ви помоля само да намалим звука на телефоните. Искам да ви представя организаторите на събитието. От Обединена българска банка присъства госпожа Мария Лазарова, регионален менеджер на Южен регион, господин Георги Кирочийски, директор на бизнес център Пловдив, господин Слави Тодоров, директор на клон Пловдив, госпожа Мария Дончева от корпоративно банкиране на Централно управление. Аз си казвам Гънчо Прасков и съм директор на клона в град Раковски. Нашите партньори се представляват от господин Димитър Манов, управител на фирма Сибола. С няколко думи искам да ви представя Обединена българска банка. Банката е основана преди 22 години. Една от големите банки в България с над 200 клона, 52 000 корпоративни сметки. В общия банков пазар ние сме на второ място по потребителски кредити и на пето по отпуснати фирмени кредити. Водеща банка сме в сектора, свързан с земеделието, с дългогодишни традиции в кредитирането на фирми и земеделски производители от бранша. За последните 7 години банката е раздала над 400 милиона лева кредити. Финансирали сме над 320 проекта от програмата за развитие на селските райони. Стремим се да предлагаме както традиционно банково обслужване, така и нови продукти, такива каквито ни налага времето и пазара. И точно за това сме се събрали днес. Първо ще ви разкажем какво ние мислим да предложим за 2014 година за вас, за фирмите от земеделския бранш. Нашите партньори от фирма Сибола ще ви разкажат какво предстои да се случи през новия програмен период 2014-2020 година. Ще отговорим на вашите въпроси. Искаме да получим и обратна връзка какво мислите вие за нашите продукти и от какво ново имате нужда. Накратко за кредитите на Обединена българска банка. През 2014 година, традиционно, за 8-ма поредна година, банката ще предложи земеделски заем срещу европейска субсидия. Ние бяхме една от първите банки на пазара през 2007 година, която започна този вид кредитиране. Кандидатстването ще е на база заявление, като през тази година допълнително се предвижда и отпускането на средства финансиране на база кандидатстване по агроекология. Съществено ще се подобрят ценовите параметри по тези по кредитите. Този кредит ще е активен от 1 март 2014 година, като за новите ценови условия ние ще ви уведомим своевременно. За онези от вас, които са успели да сключат договори с фонд земеделие и имат одобрени проекти по мярките 121, 122 и 123, банката съвместно с Националния гаранционен фонд предлага кредитиране, като идеята е значително по-лесно фирмите и земеделските производители да получат кредити. Защото гаранционния фонд гарантира до 80% от заема, дългосрочен инвестиционен кредит за 10 години при конкурентни лихвени нива в лева и в евро. Другите мерки също се финансират от нас, но за да не останете с впечатление, че работим само с проекти от фонда, трябва да ви кажа, че банката предлага абсолютно целия набор от фирмени кредити. Оборотни, кредитни линии, овърдрафти, револвиращи кредити, всичко свързано
с вашата дейност за покупка на семена, торове, горива, препарати, фуражи за животните, лекарства, т.е. това, което е необходимо и на една фирма да работи от вашия бранш. Инвестиционни кредити за покупка на селско-стопанска техника. Инвестиционни кредити за покупка на земеделска земя. Това е особено актуално през последните две години за онези от вас, които искат да разширят своите собствени обработваеми площи. Дългосрочен 10 годишен инвестиционен кредит при много добри лихвени условия. С възможност да бъдат рефинансирани вече направени разходи. Това са накратко нашите продукти. Благодаря ви за вниманието. Сега искам да дам думата на господин Манов, за да започне своята презентация. Добър ден на всички! Аз искам първо да благодаря на нашите домакини от Обединена българска банка. За нас тази банка е партньор от първия момент на стартирането на еврофондовете в агробизнеса, тогава, когато останалите банки все още разсъждаваха дали европейските фондове ще бъдат една реалност или ще останат само нещо пожелателно или абстрактно. Още от първи момент колегите от ОБВ бяха готови с кредитни продукти и по този начин успяхме да направим така, че нещата в проектите да се случат още от първата година на програма САПАРТ. Ние сега навлизаме в третия период за подкрепа на агробизнеса. Имаме един, който беше САПАРТ, следващия, който беше в до края на миналата година и съответно проектите, одобрени по него, ще могат да бъдат завършени и разплатени в рамките на следващите две години. И периода 2014-2020, който стартира от тази година. Да кажа няколко думи за нашата компания. Работиме от 15 години в областта на еврофондовете. Мога да кажа, че ние сме, може би, първата компания, която е специализирана в тази дейност. Съответно, в тези 15 години, в които работим, сме натрупали доста голям опит и съответно създаваме доста услуги с добавена стойност, освен самото окомплектоване на документите. Първо да кажа, че бизнес плана, който ние съставяме, не са няколко таблици, които да се попълнят и само да отговарят на изискванията на фонда, а един концептуален бизнес план, който помага да се подреди и самото инвестиционно мислене на инвеститора, а също така в не по-малка степен, който да отговаря на изискванията на финансиращите институции в лицето на банките. В този ред на мисли, разбира се, бизнес плана ни отговаря на изискванията на ОББ за финансиране. По същия начин, с натрупването на този 15 годишен опит, в рамките на който имаме реализирани проекти вече не само в България, но и в съседните страни, в Румъния, в Сърбия, в Македония, също и в Русия имаме реализирани проекти, вече на повече от 400 милиона лева, сме могли да натрупаме опит благодарение на това, че и самите ние сме се учили от нашите партньори, от най-добрите практики в българския агробизнес. Успешните модели за вземане на инвестиционни решения, успешните технологии сме успявали да ги мултиплицираме на максимален брой места. По отношение на самата подготовка на документи вече имаме натрупан опит, така че всички формуляри, които се изискват от различните администрации, при нас са подготвени, така че инвеститора да отнема минимално от своето време, т.е. максимално да бъде близко до своята ежедневна работа и вземането на решения в своя бизнес, за да може процеса на кандидатстване да бъде максимално ефективен и да отнема минимално време. По същия начин това натрупване на опит пък ни позволява и да
препоръчам на нашите партньори и максимално ефективни решения за съответните технологии. Мога да кажа, че тъй като предполагам, че по-голяма част от вас вече имат известен опит с кандидатстването, специално Пловдивския район е водещ в страната по отношение на одобрени и реализирани проекти и се надяваме това да бъде така и в следващия период, че понякога се получават и изненади неприятни за земеделските производители, дори най-добросъвестните от тях и тези от агробизнеса могат да бъдат изненадани от това, че кандидатствайки с определен вид земеделска техника или оборудване за преработване, към момента на изпълнението на самия проект доставчика не разполага с него. Съответно, доставчика може да има по-модерни машини, по-нови модели, по-производителни. Много често за администрацията това нещо не е удовлетворяващо. За съжаление сме имали и такива случаи, когато това води до доста сериозни санкции. Респективно, например, го казвам като казус за неща, които се случват в реалния живот, са ни довели до там, че ние подкрепяме нашите партньори, земеделските производители и им съдействаме с едни договори, в които този риск от неизпълнение да остане не при тях, а при доставчика. Това съответно не винаги е съвсем приятно за доставчика, но за нас възложител е земеделският производител, така че ние ще правим максималното при него да останем минимален риск. И между другото мога да кажа, точно в този ред на мисли, че много голяма част, дори от най-добрите ни партньори, с които имаме по няколко проекта, някои от тях са и публични имена и се приемат като стандарт и еталон, точно те ни задават въпроси, абе, каква хитрина не сме използвали още от една точка в да икономисаме нещо в самия бизнес, какво още може да използваме като резерв от земеделската техника, от земеделската технология, какво друго правят нашите колеги, така че ние да можем да бъдем по-добри. По този начин се разбираме и ние самите работата, т.е. постоянно се опитваме да натрупваме опит и добрите практики да може да ги мултиплицираме. С това завърших нашето представяне. Първо да се спреме на сроковете, в които влизаме по изпълнението на следващия период. Както вече споменах, на всички държави на Европейския съюз ще почнат да се случват нещата от една точка възможно на кандидатстване във втората половина на тази година. Вече имаме една напълно ясна рамка като общ бюджет от Европейския съюз и също така е ясна и рамката като направление и възможности за кандидатстване. Общата рамка на бюджета се запазва с едно намаление от около 10% на средствата от предишния период. Това намаление е за всички държави от Европейския съюз. На практика то няма да засегне самите селски райони негативно, гледна точка на това, че голяма част от програмите, които ще бъдат насочени към селските райони в подкрепа на инфраструктурата, ще бъдат компенсирани в други мерки. И нека да започнем.